Здравейте в днешната тренировка в неделя. Отново е неделя, отново сме тук, отново ще раздвижим тялото от глава до пети. Казвам се Иванка Коромилева и съм сертифициран здравен консултант по метода Липшер-Брахт и инструктор по метода Липшер-Брахт. Инструктор по упражнения за разтягане на мускулите и фасцията по метода Липшер-Брахт, Германия. Първия практикуващ този метод в България. За днешната тренировка ще са ни необходими от помощните средства на Липшер-Брахт. Ако нямате такива, мога да ви предложа алтернатива. Необходима ни е ролка, като ролката е твърда. Желателно е да няма ръбове по нея. Алтернатива е едно малко, но твърдо навито одеяло, така че да остане твърдо. Или нещо подобно, ако имате в къщи на разположение. Необходими са ни също така от тези помощни средства за коленете. Те са на едната част се разделя на две части, така че за да може всеки да нагласи своята височина. Ако нямате от тях, пригответе нещо подобно, ако имате в къщи в такава форма, или две книги, или една по-дебела книга, и може да се сложи една гиричка, например, защото те не се хлъзгат. Така че гиричката може да бъде сложена ето тук отпред, за да се получи пак един такъв наклон на книгата. Естествено, по време на упражнението аз ще ви покажа и още една алтернатива, как може да се изпълнява и упражнението на стената. Нужни са ни за едно от упражненията една по-дебела и една по-тънка книга. Нека да има и от двата вида наблизо, и колана, нашия постоянен помощник, колан от неразтеглива материя, колан от панталон, колан от халат. Хубаво е предварително, или една хавлия също така може да се използва, но хубаво е предварително да направите, ако направите колан от панталон по този начин, или всъщност, ако имате някакво такова приспособление, нека да имат тези уширения тук, които са. Едното е по-малко, другото е по-голямо, за да се използват пълноценно. Също така си пригответе и една постелка. Важни уточнения. Винаги искам да започна също и с тези уточнения, как да правим упражненията правилно, за да ни помагат, а да не ни действат контрапродуктивно. Много внимаваме за болката, която усещаме по време на разтягането. Болката трябва да е поносима или да се наслаждаваме на упражненията. Хубаво е да я има, по този начин усещаме, че това място има нужда от разтягане, но тя трябва да е поносима. Не правим резки движения при влизане и особено при излизане от поза на разтягане. Движенията са бавни и плавни. Задържаме за около минута и половина-две в положение, което е необходимо. Даваме достатъчно време на тъканите да се отпускат бавно, постепенно и спокойно, което е много важно, особено за хората с по-затруднена мобилност. Това е много важно, за да възстановят бавно и постепенно своята мобилност и своите леки и свободни движения. Когато видите едно упражнение и на пръв поглед ви изглежда, че е трудно, не се отказвайте. Направете го все пак това упражнение, или опитайте го това упражнение. И това означава всъщност, ако то ви създава всъщност затруднения наистина, това означава, че е препоръчително упражнението да се прави всеки ден, докато вие вече усетите, че за вас вече то не е трудно. Винаги всяка трудност, която усещаме по време на упражненията, означава, че е хубаво тези упражнения да се правят и през седмицата, а винаги препоръчвам тези упражнения в неделя да не се правят само в неделя, а поне 3-4 пъти в седмицата. Това е наистина един път
към по-леките и свободни движения и най-вече движенията ни без болка. Това е в общи линии как да правим упражненията. Можем да започваме веднага с тях. И така започваме с първото упражнение. Взимаме помощните средства. Разполагаме и така, че краката да бъдат на ширината на таза. Изправена горна част на тялото. Леко завъртаме само целият таз напред. Ще застана отстрани, за да виждате по-добре. Ето така, изправена горна част на тялото. Само изнасяме напред или завъртаме тазобедрените стави, така че да усетим разтягането долу в пръстците. Оставаме така в това положение и дишаме свободно и дълбоко. Усещате разтягането в пръстците. Ако е твърде високо, ако са няколко книги една върху друга, коригирайте, излезте от положението. Хубаво е да се усеща разтягането там в пръстците, но нека да бъде поносимо. И сега натискаме хубаво с пръсти срещу клиновете, едно или книгите. Отпускаме, отново завъртаме, насочваме петите хубаво към клиновете, оставаме така за следващи 20 секунди в това положение. Дишаме бавно, спокойно и дълбоко. Нека да не се напрягаме, просто това е нашето време, в което подаряваме на такива движения или такава гимнастика, каквато нашето тяло иска. Отново натиск е едно. Хубаво, пръсти. Отпускаме, завъртаме. И оставаме за още малко така, преди да направим последното статично напрежение. И хубав натиск е едно за 10 секунди. Отпускаме, завъртаме. И нека сега бавно да се наведем напред. Първо с прав гръб оставаме така. В това положение дори малка чупка в кръста ще помогне да усетим още повече разтягането в седалището и в бедрата отзад. Усещаме разтягането, оставаме така и след малко, нека да дадем още малко време на тъканите да се отпуснат и след малко ще усилим наклона, ако е възможно, за тези от вас, на които им е възможно. Слизаме постепенно надолу. Хващаме се отзад за пръстците или зад коленете, зависи колко надолу сме слязли и оставаме така. Може да приберем главата или с помощта на дясната ръка да приберем брадичката към кракляно. Ако разтягането е намаляло, идваме леко напред с горна част на тялото. Позиционираме се така, че тако усещаме максимално. Седалище, бедра отзад и пръстци. Има вече и разтягане в гръбнака и врата. Сега натискаме глава срещу ръката.
Отпускаме, приближаваме брадичката още малко навътре. Хващаме с двете ръце отзад зад краката и сякаш иска да се върне горна част на тялото обратно. Не позволяваме движение. 1. Отпускаме, накланяме се още малко. И много бавно се изправяме. Слизаме на пода и пета върху пода. Насочваме пръсти към коляното. Задържаме така със собствена сила още малко. Сменяме краката. Още малко стъпало нагоре, пръсти към коляно. Разтягаме със собствена сила, правим нови програми в мозъка. Така че мозъка да регистрира, че тези мускули могат да имат и друга дължина. Връщаме и раздвижваме. Чудесно! За следващото упражнение слагаме десния крак зад левия, кръстосваме двата крака, така че да сме стабилни. Двете стъпала са напред, пръстите сочат напред, изправяме горна част на тялото, целият таз го изнасяме надясно. Дясна ръка над главата, накланяме се наляво. Ръката е изпъната, тя подпомага разтягането. И разтягаме сега полезно упражнение за мускулите около тазобедрената става, а също тук и за гръдния кош. Бавно и дълбоко дишане. Сега, сякаш иска да се върне горна част на тялото обратно. Не позволяваме движение, дори се помагаме с ръката зад лявото бедро. 1. Отпускаме. Усилваме наклона. Ако се чувствате нестабилни, нека да има до вас стол или маса, на която да се подпрете, или на стената. Винаги сигурността на първо място. И отново натиск. 1. Отпускаме. И усилваме наклона. И последен натиск е 1. И иска да се върне горна част на тялото. Не позволяваме движение, само напрягаме. Отпускаме, усилваме. И бавно се изправяме, пренасяме тежестта върху левия крак, десния го вдигаме от пода и го насочваме наляво. Задържаме. Връщаме бавно и раздвижваме. Правим същото от другата страна. Кръстосваме сега левия крак и отзад. Изправена горна част на тялото, целият таз наляво, лява ръка над главата и наклон надясно. Изпъната лява ръка.
Дишаме свободно и дълбоко. И сега първо статично напрежение иска да се върне горна част на тялото наляво. Не позволяваме движение, натиск и си помагаме дори с ръката зад дясното бедро. Отпускаме, усилваме наклона. Отново е едно. Отпускаме, усилваме наклона. Ставаме още така, както знаете, това е по-различното на упражненията на Липшърбрахт, че оставаме поне по минута и половина-две в поза на разтягане, което е необходимо за мускулите и фасцията. Отново натиск е едно. Отпускаме, накланяме. Кратко задържаме и се връщаме бавно. Пренасяме тежестта на десния крак и насочваме крака надясно, левия крак надясно. Задържаме. И връщаме, раздвижваме. Чудесно! За следващото упражнение отиваме на постелката. Тук ще ползваме книгите, които приготвяхме по-рано. Една по-дебела книга и една по-тънка, за да усетим кое е нашето положение, кое е нашата височина. Лягаме по гръб първо. Дигаме седалището нагоре и слагаме книгите, или ако имате от помощните средства на Липшърбрахт, точно над опашната кост. Лягаме така, че да бъде над опашната кост върху сакралната кост. Оставаме така първо да усетим височината. След това започваме постепенно да изпъваме единия крак. Отново усещаме дали е твърде високо, дали се чувства комфортно кръста така. Изпъваме и другия крак. Също оставаме така за известно време. И ако разтягането е поносимо, оставаме така в това положение, ако не съвсем леко разделяме краката настрани. Отпускаме се напълно и усещаме има ли нужда да правим корекция или вече сме готови за самото упражнение. Чудесно упражнение за болките в слабините и за болките в кръста. Като работим и точно за причината за болките в кръста, продължителното свиване ето тук на това място, поради седяща професия или поради това, че не сме достатъчно активни, води до скъсяването в тази част на хълбочния мускул и на част от бедрения мускул, което предърпване физиологично другата част от хълбочния мускул, който се залавя горе за прешлените. Предърпва прешлените напред. Това се получава с течение на времето, не от днес за утре, а просто в един момент тялото да почва да дава сигнали с дискомфорт, като не обърнем внимание, след това започва болката. Ако не обърнем внимание на болката,
да работим по това да отпускаме и да възстановяваме баланса, а всъщност приемаме само лекарства, нещата се задълбочават, докато се достигат до по-сериозни промени в прешлените отзад. Също и в един момент целият таз се накланя напред, толкова напред да променя и стойката с наведена стойка, горна част на тялото напред. И сега, сякаш искат стъпалата да се отделят от пода, но не позволяваме движение и целият таз сякаш иска да се вдигне нагоре, но не позволяваме движение. Сега е едно. Отпускаме напрежението и раздалечаваме краката още поне с милиметър настрани. И оставаме така спокойно в това положение. С това винаги е хубаво да има балансиращи движения. За тези от вас, които работят седнали, първото нещо, което е хубаво да направите след като станете от стола, сложете ръце отзад на седалището и се изпънете назад. Да заемете обратна позиция на тази, която сте заемали дълго време, а именно седящата. И отново и искат да се вдигнат стъпалата нагоре, седалището нагоре, не позволяваме движение. Отпускаме. Леко раздалечаваме, усилваме разтягането по този начин. Всъщност от това идва проблема. Не толкова, че имаме седяща професия. Нужно е да работим. Това ни е професията, може би тя много ни харесва. Не искаме да я сменяме. Няма нужда, когато ни харесва. Важно е след седене или няколко пъти да се правят такива почивки. Продължително след час или два сме били седнали, ставаме. Първото нещо, което да направим е баланса, изпъване на тялото назад, за да се изпъне точно тук, където е било дълго време свито. Отново натиск е едно. Напрягаме сега точно тези мускули тук отпред, които разтягаме. Отпускаме. Раздалечаваме краката. Бавно свиваме. Спираме краката, свиваме ги и вдигаме седалището, махаме височината и лягаме на пода да балансираме. Сега насочваме брадичка, брадата към гръкляна, а кръстния отдел на прешлените надолу или кръста насочваме надолу към пода. Сега ги държим в едно положение, стараем се, когато насочим кръста към пода, брадичката да не отива нагоре, държим брадичка към гръкляна, кръста към пода. Така, на една линия. Още малко. Може да си помогнете, ако искате с петите. Запиваме и петиите. На 3 точки. И отпускаме. Чудесно. Много бавно, внимателно се изправяме. И сега отиваме на 4 крака за следващото упражнение. Ръцете са на ширината на раменете. Малко по-напред показалците, палците един срещу друг и от тук отиваме надолу само с гръдната кост. Ето така. Ако не ни стига достатъчно, ако нямаме достатъчно дължина, може седалището леко да го насочим към петите, но не да сядаме върху петите, а само
с гръдната кост надолу. Да усещаме разтягането около лопатките, в раменете и в предмишниците. Също е добро упражнение, когато има напрежение в раменете. Бавно и спокойно дишане. И правим натиск с двете ръце срещу пода. Едно. Отпускаме. Слизаме с гръдната кост надолу. Да усилим разтягането. Отново натиск, две длани срещу пода. Отпускаме, усилваме разтягането. И сме готови за последен натиск. Едно. Отпускаме, леко усилваме. И много внимателно се изправяме. И раздвижваме раменете. За следващото упражнение ще ни трябва навитото на руло одеяло или пък твърда възглавница или ролка, ако имате такава в къщи, а както и колана, нашия помощник, или една хавлия, но колана този път трябва да го направите така да бъде затворен. В случая ще използваме по този, ако имате от колана на липшербах, ще сложим ръцете в двата края на колана. Лягаме върху ролката така, че тя да се падне ето тук, около на нивото на лопатките. Пускаме главата и отново усещаме височината, която сме си приготвили, твърде голяма ли е, има ли нужда да я намаля. Пъхаме си дланите в колана и всъщност разстоянието, ако трябва да ви ориентирам, когато вие си приспособите някакъв колан, е малко по-широко от нивото на раменете, от ширината на раменете. Изнасяме ръцете нагоре и се отпускаме. Естествена алтернатива е ръцете, ако е твърде трудно, ръцете могат да останат и само настрани или такъв ъгъл да се избере, какъвто ви е добре на вас. Примерно по този начин разположени или пък на 90 градуса надолу, но е хубаво да има по-голям ъгъл, по-голяма височина, за да включваме такива мускули, които през деня не ги използваме достатъчно. И сега да им дадем време да се разтегнат. Поемаме дълбоко въздух
Издишваме, отпускаме ръцете още повече върху към пода. Отново поемаме въздух. Корем, гърди, издишаме, отпускаме ръцете. И пак. Издишваме, отпускаме ръцете. И пак. Дишваме корем, гърди, отпускаме ръцете. Последно. Бавно излизаме от това положение. И раздвижваме. Чудесно. Следващото упражнение ще ползваме пак ролката или пък навитото одеяло. Тук също може да се замени с книга. Това ще бъде поставено под коляното и упражнението изглежда по този начин. Лягаме по корем. Слагам ролката над коляното. Обръщам се и взимам стъпалото в ръката. Изравнявам така седалището, че двете ми слабини да са на еднакво разстояние от пода. Ако е трудно по този начин да хванем стъпалото, защото има голямо напрежение над коляното, пробваме тогава дали можем с кръчола като помощ. Другия вариант е с колана и показвам веднага как става това. Правим една примка на колана с колана и я поставяме на меката част над пръстите. Лягаме отново. Ролката е над коляното. Взимаме колана и започваме, ако коляното е не толкова подвижно, не толкова мобилно и имаме и болки в коляното, внимаваме много с това упражнение. Започваме постепенно да придвижваме петата към седалището и спираме до там, докъдето вече разтягането в бедрото се усеща много добре над коляното и можем да го търпим. Ако ще и това положение да е това, и положението да е това, почти под прав ъгъл, да е така крака. В най-добрия случай притегляме го до толкова, доколкото можем. Винаги тренираме оттам, откъдето ни е възможно. Все пак ние целим да подобряваме нашата мобилност, а не още от първия път да доказваме на себе си някакви резултати, които всъщност няма нужда от това. С течение на времето ще се отпуснат мускулите, като ако наистина има затруднения с това упражнение, ако наистина крака е едва в това положение, означава, че това ъпражнение трябва да се прави всеки ден, бавно, постепенно и като всеки ден се започва от по-различен ъгъл. Тоест, петата е по-близо към седалището. Повярвайте, това е възможно. Възможно е да се отпускат мускулите и да се облегчава коляното. И сега създаваме натиск. Сякаш иска да се върне крака обратно, не позволяваме движение или срещу колана. Колана държи здраво. 1. Отпускаме, приближаваме петата поне милиметър към седалището. Отново натиск е 1.
Отпускаме, леко приближаваме. Отново натиск. 1. Отпускаме, приближаваме. И сега няколко бързи такива движения. Натиск, отпускаме, усилваме разтягането. И пак отпускаме, усилваме. Натиск, отпускаме, усилваме. Натиск, отпускаме, усилваме. И пак отпускаме, усилваме. И пак отпускаме, усилваме още 2 пъти. Ако не може още 2 пъти, просто останете в разтягането. Натиск, отпускаме, усилваме. Последно, отпускаме, усилваме. И сега освобождаваме крака от ръката, вдигаме коляно нагоре и държим така. Още един опит, коляно нагоре. Връщаме бавно, раздвижваме. И се преместваме към другия крак. Отново, ако има нужда, ползваме колана, за да претеглим крака, а ако не, само взимаме стъпалото, изравняваме седалището, така че двете ингвинални гънки или двете слабини да са на еднакво разстояние от пода. Вие като изравните седалището, така че да бъдат равни, сами ще усетите как разтягането от страната, която разтягаме, се усилва. И тогава това означава, че вече сме в правилното положение. Това също е още едно упражнение, което има нужда за седящи професии да се прави, както това и другото, с което започнахме днешната практика. Това са упражнения, които отпускат, възстановяват баланса на мускулите на бедрото отпред и отзад и на прасеца, а когато те са в баланс, коленете са добре подвижни. Така че дори да има сменена става, или дори да има вече износване на хрущяла, започнало износване на хрущяла, тези упражнения са задължителни, за да се поддържа в баланс мускулатурата и за да може вътре движенията в самата става на двете костни структури, на двете кости да е свободна и същевременно и да има и добро нормално триене на хрущялите. И сега натиск. Отпускаме, усилваме. Аз винаги препоръчвам да се прави, има такова записано видео, сутрешно раздвижване, което е изключително полезно за хрущялите и за гръбнака. И отново натиск. Отпускаме, леко придвижваме. И трети път. Натиск за 7 секунди. Отпускаме, приближаваме
И сега бързо, за тези от вас, на които им идва твърде интензивно това импулсно стягане на мускулите, останете само в разтягането или направете толкова, колкото ви е удачно. Едно, натиск. Отпускаме, усилваме. 2, отпускаме, усилваме. 3, отпускаме, усилваме. 4, отпускаме, усилваме. 5, отпускаме, усилваме. 6, отпускаме, усилваме. 7, отпускаме, усилваме. 8, отпускаме, усилваме. Последно, отпускаме, усилваме. Задържаме за кратко, сваляме ръката, вдигаме коляно нагоре и задържаме. Още един опит, коляно нагоре. И бавно пускаме. И се изправяме. Това бяха днешните упражнения. Надявам се, че са ви харесали. Ще се радвам да споделите в коментар как се чувствате. Ще се радвам да споделите какви упражнения имате нужда. И така, пожелавам ви една прекрасна неделя и до следващата неделя. Чао!